Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Георги и днес почваме една много щура игра, само си намалим звуците. Играта е Outlast. Много хубава игра за мене. Е, така е по-добре. Така. Вау! Абе, какво става, бе? Нещо много силно. Така, така, добре. Каркаме си количка. Виждате... мърдам. Добре. Така, пристигнахме тук у някакви паркинги или това що е, на някаква изоставена сграда. Да си призная, аз самия съм играл една четвърт от втората версия на играта. И знам само, че има един дебел. Такъв дебелак има един зомби или там що е. Аз си го наричам Тумбака. И какво гледаме? Какво стана, бе? Това ти спре камерата, то текта съм. Тен, ще тетка. Добре. С тап. Пина, бе. Така. Бегане. А с G да whistle. Спрембър. То сте казали. И сега каквото и. Так, с Shift и спринти. С левия бутон на мишката. Така. Чакайте, искам да видя контролите само. Лев контрол. Use. Поправяме. Сетих се това също правим. Чакай, бе. За камера и... С F, бе, с F. Я така ли? Добре. С лев бутон отваряме и врати. Това го знам от другата версия. Видяхте ли го това? Сега видим от тук да си отвориме. Знаеме, че спринтиме. Пак когато се возим към мен. Ще ме бута, бе. Нещо се катерим. С лев контрол. Приколно. Това го разбрахме, контролите, да. Катери се. Днес сме най-добрите джъмпъри, бе. Тези звуци ме плашат напълно. Тук ли че мога да скоча? Не. Остава тук, бе.
Вау! Каква е та? Какъв е то? Това е отец Мартин. Изкарах се калите, момче. Тук има ли нещо? Здрасти. Моста. Тук кръв. О! Ето документи. Браво на мен, документи. Я да те бием, бе, нещастик. Я да ти треснем вратата, щом си много отворен. Лиго. Що ка... Вау! А тука? Тука няма нищо. Ама как си тропкам? Той не ми пука. Какъв е това, бе? Вие че видите? Ние те разземе, че вземе едно самурайско мече и огробищата. Тук има ли някой? Майка мръсна! Кой е тук, бе? Лигло! Ева се биеш като мъж! Къв си ти, бе, брат? Ба, той е без глава! Не, затварям вратата, оти не ми се слушат. Он ми писна. Тук мога ли да минем? Не, разбира се, трябва от хубавата библиотека. Разбира се. Той си окачен тук, си мрие, обесен. Майка ти! Мога ли да ги бия? What? Вярно, че ги бием толкова много хора. Са умреха, бе. Са. Какъв си ти, бе? Той е много опасен. Внимайте, това е тумбака, много внимайте от него. Аз лично много го мразим. Все пак е тумбака, знаете. Що кажа тумбак? Ото видите го, бе! О, бой, ме мърдо! Как ме зафрали? Я да е само хартийка, ме фърла. Къв си ти, бе? Нещастик. Нема, умрех. Край. Да, този път ги съсипах край. Съсипах ги. Мъкве, бе. Молутко. Мама ти деба. Береш. Няма, аз ще ги изпотепам, вие не знаете. Къв съм аз? Ще ги убия. Ще ги размажа. Са? Къде сме? Чекайте. Май не трябваше да влизаме от тази улица. Там няма нищо. Леле, компютър, па я си играем на... Не знам защо. Не може да се вложим от това. Не може. Помога ли да вляза? Мога друг път. Как да минем? Тук май. Друг ден. Ето тук, бе. What? Що си ти, бе? Страх ме няма. Затварям напълно. Ето така. Това ти си мърда ръката. Ко става, Лутко?
То не знам какво правя, но... Много хубава TV станция. Красива е. Ще чешеш бе, нещастник. То тук е малко изгорел. Тук. Бум! А то откъв е? Не, тук има нещо. Тук светка. Това ще е. Тук е някаква ки-карта. То там утко гледай го как седи. И се пече така тактично. Не, вие не ме знаете просто. Аз че ги разбивам тази игра. Бум! Аз съм килата. Къв си ти бе? Трябва мърдам мишката. Макси се бе. Така бе, аз казах ли ви нещо на вас? Казах ли ви нещо аз на вас бе? Казах ли ви нещо бе? Ява ми тука бе, нещастник, ти на мене ли че скачаш бе? Няма бе, добре ли си, а? Я. Моля. Ще ми изкача бе. Го треснем един път. Къде идех се? Ко прави тук? Бе бозда. Каквото и бе. Това е батерика, yes. Батерии става. Батерията е добро нещо. Но тук кой? Сигурно на баба Гири си пече газа. Телефонче, мога ли да го взема? Какво става, Лутко? Газа върху тебе, как ти? То се от... Тук има ли нещо? Тук няма нищо, някакви столове претрупани. Я не знам къде са. Чекайте, как да се качим горе? Как е и карта отине? Ки иде? Там надолу що е, да. Тук няма нищо. Кой взима отвънка, не знам. Тук някакви сенсори. Ево ти бе. Аре, пусти бе бе. Та. Тук трябва има още нещо. Тук ли къде ми изкочи да го пребим още малко? Де би рибото? Не знам къде е ходим. What the fuck? Някакви стълбище. Тук прозорецо се меткам. Но нещо не ми се метка в момента. Заключено навсекъде. На тук сме. Ева тука. Абе не бегай бе. Затвори. Вижте го какъв е. Какво е преди тук? Някаква мацка? Да, не е видно. Чекайте, вземи тия работи. Как си Лутко? Вярно да отепал. Нищо, на риб. Рапиди, пида. Ето за какво не била. Чекайте да се затвориме. Ако нещо... Каза, че е мъртъв. Да си попишем малко. Така на лаптопчето. Тук има камери. Къде да гледаме? Какво наприхме? Те готово. Мърли. What? Добре. Тумбака, оставчето! Оставчето! Оти тумбака, че ни да разбие мутката. Гледайте какъв е тумбака. Тумбака, никой не може да се бие с него. Мога ли са шкафчето в главата да го тресна? Отвори другото шкафче е влигото.
Вижте как се тръгва. Преба си, Тумбак! Тумби! Не се обръщай, не се обръщай. Връви. Деби дебел. Какво стана, бе? Бегайте, Тумбака, че ни фани, бегайте. Аз даже не знам на къде. Бегайте. Тумбака отворил вратата. Тумбака го няма. Документи. Вземи ги, бе. Тумбака, знаете го, че е много опасен. А тук какво трябва да се прави? Кои сме? Аз бегна тук. Чакайте, аз не знам какво и къде да съм. Аз си изкарах какъв и там Тумбака, знаете ли какъв е лош? Тук мога да минем? Мога. Мисля за първи епизод това да е хора. Надявам се да ви е харесал. Ако искате проектът да продължи, дайте един лайк. Абонирайте се за нас. Тук май видех батерия. Няма нищо. И ако искате Тумбака още да ни плаши, кой броди тук, не знам. Ако искате Тумбака още да ни плаши, не гледайте какво може да направите. Само че много ме е страх от Тумбака, често ви го казвам. Он е опасен, знаете. Ама нищо, ние се пребориме с Тумбака. И най-накрая ще го убием, аз съм сигурен, че Тумбака трябва да умре. И да, чао от мен!